Здравейте, хора! Аз съм Доротея. Това са моите зайчета, господин Топки и господин Курчу. Добре дошли в моя YouTube канал. Това е първото ми видео специално създадено за YouTube каналът ми. Това видео ще ви отговоря на вашите анонимни въпроси в приложението NGL. И се надявам да ви е интересно. На анонимните въпроси винаги ме питат всякакви простоти, ама се престраших все пак да поискам анонимни въпроси. Понеже хората съм забелязала, че са по-смели, когато са анонимни. Моите зайци ще бъдат критици на вашите въпроси. Започваме с първия. Търсиш ли да излизаш с някого? Зависи като какво, като приятел или като гадже. Защо нямаш OnlyFans? Това въпрос са ми го задавали преди и просто не искам. Поне не и на този етап от живота ми. Има ли много въпроси, когато са анонимни хората? Да, определено. Винаги с някой нов. Нов какво? Нервен съм да те поканя на среща. Човек, престраши се. И без това сигурно ще отрежа. Бихте ли предпочели да флиртувате или да бъдете преследвани? И двете. В смисъл, взаимоотношенията между двама хора трябва да е взаимно. Може някой да ме преследва, нали? Ама аз да не съм заинтересована по никакъв начин от него. Както няма да е добре само аз да флиртуваме той грам, да няма интерес към мене. Имаш ли си приятел, приятелка? Ако става въпрос само за приятели, имам си. За гадже, не. За колко пари би правила кекс? За николко. Аз съм безценна. Какъв е твоя идеал за мъж? Идеал за мъж? Има много какво да се говори тук, но като цяло първо трябва да ме привлече някакво с външността си и задържанието си. OnlyFans имаш ли? Не, нямам. Правила ли си кекс на публично място? Ако се брои ценностите, в което бях преди за публично място, тогава да. Въпросът ми е колко плюс 18 въпроса получи. Много. То главите на хората са като пералня. В нея винаги се върти нещо мръсно. Флиртувал ли си някога с някого, докато си във връзка? Ами, значи единствената ми сериозна връзка. Единствената ми сериозна връзка, в която съм била, като бях в нея, не съм флиртувала с абсолютно никой. Коя е любимата ти песен? Те са много от различни жанрове, така че не мога да отговоря толкова лесно на този въпрос. Искаш ли да имаш деца? Аз вече си имам деца. Ето ги. Но иначе на този етап деца не искам. Може би някога в далечното бъдеще и то по-скоро бих си усиновила. Супер си е малко щура, но това е прекрасно. Винаги бъди себе си и да не ти пука от мнението на хейтерите. Благодаря ти. На мен като цяло не ми пука кой не ме харесва. Единствено, ако някой, който ми се е правил неприятел, ме предаде, тогава на него може да ме запутпука нещо. Къде се намира хотела, в който сте. Ние вече не сме на хотел. Бях в град Баня преди няколко дни. Кой клас ще бъдеш от септември? 9 клас. С сестра си ли си на басейн? Да, бях. И бяхме с група младежи. Някой път да дойдеш в Бургас на кафе и брамчалка. Това не звучи сериозно. Ти се анонимен и ми предлагаш разходка до Бургас. Ще ти откажа. Ако някога имаш нужда от нещо, можеш да разчиташ на мен. Не знам кой си, но благодаря. Душичка, ти като статист участваш в филми или дават други роли обикновено? Ще ми бъде приятно да се запозная с теб. Инстаграм ми е... Да, отскоро участвам като статист. Не съм участвала в филм или нещо като, нали, роля някаква. С кого се опитваш да се събереш? С никого? За сега. Искаш ли да се запознаем? Как да се запознаем, като ти си анонимен? Добре, разбрах, че харесваш да правиш кекс, но ако го направиш чувства, няма ли да ти хареса повече, отколкото без чувства, кажи ми. Значи, с чувства съм правила единствено с бившото ми гадже, с което съм била в
единствената ми, нали, сериозна връзка. Правила съм го с чувства, макар че, да си призная, не ми беше много приятно с него да го правим. Не знам как да го обясня. Много си яка и си много топ. Айде да се запознаем, ако не си анонимен. Какви момчета си падаш? По момчета, които са мой тип. Много си красива. Благодаря ти. You look like a girl who can ruin a man's life or make it a lot better and I'm down for both. Окей. Защо почна да мислиш, че жена би те задоволила повече емоционално и психически, отколкото мъж би го направил? Дори геовете викат, че мъжете да стават. Така че... Би ли дава шанс на някой, който не познаваш? Всички хора сме непознати в началото. Постепенно се опознаваме. Аз в смисъл шанс няма как да дам на някой напълно непознат смисъл. Трябва да почнем да се поопознаваме. Някога искала ли си фотосесия? Да, предлагали са ми. Имаше един фотограф, който даже искаше да ме прави модел, обаче нещата не завършиха много добре. Среща. Ами ако знам кой си. Харесвам те, отговори ми и не ми пука каква си. Искам те такава, каквато си. Инста ми е... Добре. Здравей, Содоранко, много ми харесваш. Искаш ли... имаш ли WhatsApp? Мисля, че се бях регистрирала преди няколко години в WhatsApp, но сега нямам. Какви са ти критериите за момче? По принцип, моят тип за момче е слаб, с тъмна коса, нещо като Деймън и Ален Делон. И със сигурност не харесвам скучните момчета и прекалено сериозните. Нека се съберем скоро, моля. Ами ако знам кой си и в какъв смисъл искаш да се съберем. Би ли се хванала с момче с много татуси? На мен ми е все дали имаш много татуси или не. Би ли се направила OnlyFans? Дали бих се направила? Ако се направя, то ще е след като завърша 12 клас и не мисля да седя в България. В смисъл, мнението ми дали да се направя OnlyFans ми е 50 на 50, да го кажем. Освен това, OnlyFans, нали, не е единствено място за, нали, сещате се какви снимки и видеоклипчета. Мисля, там може да качваш и на други теми съдържание. Знам, че има за готварство, например. Може ли да ти видя тялото? Ами, тялото, може да ми го видиш и в социалните мрежи. Аз се снимам. В смисъл, не се снимам единствено лицето, даже и сега в момента на видео тук се виждам и аз. С тялото ми. На колко ти беше първото гадже? На 19 тогава бях. На колко си изгуби девствеността или още не си? Момиче са ми интересно. На 21. Аз нямам въпрос, просто искам да ти кажа, уникална си и много красива. Благодаря. Занимавам се с фотография, да направим няколко снимки. С удоволствие, разбира се, обаче ще искам да знам какви са условията и предпочитам да ги има черно на бяло. Защото вече 2 пъти ме излагаха и да ми направи фотосесия и накрая нито една снимка не получих. И нито една снимка не знам да е публикувана някъде. Какъв ти е педикюра и можеш ли да го покажеш? Не. По-добре не. Какви фетиши имаш? Няма да разказвам. Коя част от твоето тяло харесваш най-много? Лице, ръце, стъпала или някоя друга? Интересен въпрос. Не съм сигурна кое точно ми харесва най-много. За всяка една част от мене има неща, които не ми харесват. Но може да се каже, че най-много ми харесва, че съм слаба. Как се виждаш след 10 години? Брат, аз не знам след 1 година как се виждам. Но предпочитам след 1 година да съм завършила 9 и 10 клас. Ти още ли си разочарована от мъжете? Да. Имаш ли си гадже? Не. Би ли си писала с обикновено момче в Инстаграм? Аз съм си писала с много обикновени момчета. И не се пише с двойно, а с едно. Сигурно съобщенията ти са доста лудия. Да.
съвет за някого, който иска да те покани на среща? Просто пиши. И без това, ако не ти отговоря, значи не искам. Какво би казал, ако някой те покани на среща тук? Не стига, че си грозна, пък и си кьорава. Ако имаш проблеми с това, че имам мързливо око, не знам какво да ти кажа. Мисля, че един много нещастен, мразиш себе си и другите, може да има проблеми с човек като мене заради това, че имам мързливо око. Много си ми сладкиш ти. Окей? Познаваш ли Джидо Джаксън от Русе? Кой е това? Защо не ходиш по чужбина да видиш малко свят и да ядеш по гурме ресторант? Предполагам, имаш възможност да посетиш някъде из Европа. За сега нямам такъв вариант. Нямам такава възможност. Не знам откъде реши, че имам. Дай мнение за песента Jordan Next Atlas. Мнение за песента? Не я знам тази песен, но после ще си я пусна. Евентуално да я чуя. Харесвам те много, супер си красива. Искам да се омъжи за мен. Много съм богат. Мога да сбъдна всичките ти мечни. Ко каза ко? Правила ли си тройка? Ме мъже или жеме? Не. Аз много искам да се запозная с теб. Изглеждаш ми много сериозна. Аз също съм сериозен. Брат, това не звучи много сериозно, като ми пишеш това на анонимно съобщение. Обичам те! Благодаря ти. Имаш много готино тяло, но рядко го показваш. Добре, защото мисля, че някои хора пък ще кажат, ти много се разкаваш, бе! Всеки си има мнение. Дай мнение за тази песничка. Защо трябва да дам мнение за тази песничка всъщност? Как може да се запознае човек с теб? Не знам. Аз се запознавам с хората онлайн, навън, на живо. Зависи от обстоятелствата и дали нема си желанието. Но пак ми гледаш всичките ми стари не знам за какво говориш и кой си ти в смисъл. Аз ако те следвам, разбира се, че ще ти гледам сторитата. Защото аз не гледам сторита на някого, който не следвам. Консумираш ли тютюнени изделия? Да, по шапорети. Фенс, кога побъркахте с това? Консумираш ли тютюнени изделия? Поправя се грешката. Какво мислиш за Чопи? Кой е Чопи? Всеки е свободен да си има някакво мнение. За мен ти са страхотна. Научих много ценни неща от теб. Радвам се, че е така и се радвам, че имаш добро мнение за мене, макар че и да нямаш. Не се да. Имаш ли първи път и кога последно си го правила? Да, имам първи път. А кога последно съм го правила? Искаш ли да се запознаем на лично съобщение? Ако съм ми писала и не съм ти отговорила, най-вероятно не съм искала да се запознаем. Не разбирам. Защо обръщаш толкова много внимание на тези, които говорят лошо за теб? Нека си говорят каквото искат, да не ти пука. Аз мисля, си много добър човек, независимо от всичките гадости, които говорят за теб. Благодаря ти. Иначе, не че много обръщам внимание. По-скоро ви показвам някои въпросни индивиди, които прекрачват някаква граница, за да знаете кои са. И освен това, мисля, че много хора разбраха, че имам проблеми с една моя бивша приятелка, която ми се навираше много в живота и ми прави много мръсно. Заедно с нейни поддръжници. Сега обаче тези хора не ги засичам, не са ми в живота и се радвам, че е така. Но ако се засечем, е на ваша отговорност. Много си сладка да се запознаем, имаш ли гадже? Не, нямам гадже. Всички те харесват. Не е вярно. И аз не всички хора харесвам. Как се представяш живота си след евентуалното освобождаване на майката и баща ти? Предпочитам да нямам контакт с тези хора. Прави ли
Си 69. Не. Поддържаш ли връзка с Жоро Игнатов? Не. Със сестра си ли си била на басейн само? Не, бяхме група младежи, понеже бяхме на лагер. Кой клас ще бъдеш на есен? 9. С колко завърши? Ако говорим за 8 клас, средно от всичките ми оценки, не мога да кажа, но имам и тройки, и четворки, и петици, и шестици, от всичко имам. Без двойки. Къде живеете? В София? Би ли тръгнала с момче на 14, обаче да е едно към едно с твоя вкус? Това е много труден въпрос. Значи, на 14, още малък за мен. По принцип, само да кажа, по закон, като си на 14, ти можеш да правиш секс, но трябва да се съгласието на родителите. Вече от 16 годишен нататък можеш, с който искаш да правиш секс, нали? Чела съм какви са законите. Че е по-добре това момче да стане на 16 поне и тогава да се хвана с него. Как предпочиташ да правиш секс с човек, който няма чувство, но е добре, или с човек, който имаш чувства взаимно, но също го прави добре? Малко не схванах тук. Добре, мисля, че го разбрах. Аз мисля, че ако се прави с чувства и от двамата, мисля, че той ще бъде хубав. Така или иначе. Как поддържаш такова стегнато и оформено дупе? По принцип аз тренирам плуване. Би ли искала да имаш семейство с стабилен приятел и деца? Честно казано, семейство, особено на този етап от живота ми, не искам. Евентуално, може би в бъдеще, може би, ако намеря някой стабилен приятел, бих си усиновила с него някое дете или две. Може би, не знам, нищо не е сигурно. Кои са нещата, които търсиш в човека до теб? Ако говорим за сериозна връзка, това са неща, които мисля, че може би почти невъзможно да ги намериш, така че няма смисъл да ги казвам. Кой ти е любимият плод? Заешко. Шегувам се. Аз харесвам много плодове. Харесвам портокали, банани, ябълки. Или станала модел? По принцип да. И бих станала и актриса, ако мога. Реално след като завършиш, какво би искала да се занимаваш? По принцип искам да се занимавам с анимации, с филми и с актьорство. Обичаш ли да пътуваш? Да. Много обичам да посещавам нови места. Умееш ли да ставаш рано сутрин или си нощна птица? По принцип съм нощна птица и е истински ужас, когато трябва да ставам рано, но ставам рано, когато се налага. Кое ти е любимото число? Тъй като в моята дата на раждане има много единици и деветки най-вече, може би числото 19, макар че имам и много лош опит с числото 19. Кога ще правиш лайв в TikTok? Не съм сигурна. Може да е буквално сега, може и да направя никога. Вярваш ли в духове? Да, вярвам. Даже един път видях една черна сянка, висока 2 метра, на улицата и изчезна така внезапно. Влюбен съм в теб, обожавам те. Кой си ти? Много си секси, бе, човек. Леле! Не знаех това. Не би ли искала да се запознаем? Ако ми пишеш налично и може би ще преценя дали искам. Какви момчета харесваш? Мисля, че бях отговаряла вече на този въпрос. Защо гостна цялата група? Коя група, бе? Колко плюс 18 тъпи сексуални въпроса получи? Много. И пропуснах някой от тях. Ей, бомбон, влюбен се в теб, искам много да се запознаем. Добре, разбрах. Влюбени сте, не можете да ми го кажете налично. Били имала тайна връзка с обвързан мъж? Не. Предпочитам да не се занимавам с такава долна тръпка. Вярваш ли във втори шанс? Аз съм давала не втори шансове, не знам колко шансове и какво да ви кажа, някога просто не си заслужавала. Как ти е ютуба, бе, пич? Ако гледаш това видео, най-вероятно вече знаеш YouTube каналът ми какъв е. Обожавам те. Много мило. Би ли имала връзка с момче, с корем? Бившият ми беше такъв
И по-добре не. Баваме ли си? Откачена съм по принцип и не е добре с главния. Гледаш ли футбол и ако да, Меси или Кристияно? Не се интересувам по принцип от футбол. За мен футбол е мега скучен. Предпочитам да гледам бойни спортове или автомобилни състезания. Бях написал, че си много красива. Добре. Защо никога не ме забелязваш? А ти кой си? Искам да ми отговаряш по-бързо. А ти кой си? За пореден път питам вече този въпрос на такива малумни въпроси. Би ли искала да се видим на кафе или нещо? Мисля, че вече знаете какъв ще ми отговорят. Кой си? Спала ли се с момче? Не бе, спала съм с Гларо си. Искаш ли да се запознаем? Харесвам те. Благодаря ти. И аз харесвам. Що не вземеш да идеш малко на почивка на чужбина, да опиташ гурме ресторант Италия, Санторини, ами ако се организираме с приятели или ме вземат по някакъв проект, защото, честно казано, не ми се харчат пари за чужбина. Какво са ти маникюри и педикюри? Може ли да ги покажеш? Ами, честно казано, сега нямам маникюр и педикюр. Трябва да се направя ногтите скоро. Какъв мислиш е перфектният размер? Ако говорим за това, което си мисля, честно казано, не знам. Само знам, че от големите боли. Според теб, защо в България има дискриминация, в чужбина няма? Човек навсякъде има дискриминация, така че не е единствено тук. В по-развитите държави в Европа, предполагам, повече следят за тези неща. Има по-голяма толерантност. Даринце, написах поема специално за теб. Розите са червени, звезди безброй, голям гладия и целият твой. Ау, колко съм трогната! Обичам те! Добре, разбрах вече това. Защо не ми отговаряш слънце? Ами, защото в момента съм в слънчево затъмнение. Ти си моят най-добър приятел. Не знаех това, но ще се радвам да знам кой си. Трябва да бъдеш най-добрият ми приятел. Трябва ли? Ами ако не искам. Ти си много искрен. Харесва ми това. Радвам се, макар че аз не съм момче. И така, драги хора, това бяха отговорите на тези въпроси. Надявам се следващия път, когато пусна нещо такова, да има по-смислени. Определено обаче този път анонимите бяха по-малко, отколкото преди. Спомня си, че преди време направо ме заливаха. Заливаха ме с въпроси, с нападки и какво ли не на анонимните, нали, такива съобщения. Сега не знам защо е така. Но да, пак се надявам да ви е било интересно и ако искате да качвам за бъдеще съдържание в YouTube, абонирайте се за мене, харесвайте видеото ми, коментирайте, споделете с ваши приятели и така. Благодаря ви. Чао, чао!